На 14 октомври Microsoft официално спира поддръжката на Windows 10. Затова днес ще ти покажа 4 Linux дистрибуции, с които можеш да го замениш. Преди да ти покажа операционните системи, ще видим как се прави bootable флашка, чрез която да инсталираш тази, която си избрал. Ще използваме Balena Etcher. Процесът е много лесен. Избираме първо ISO файлът, който сме изтеглили. Селектираме флашката, която сме сложили в компютъра, но внимавай, тъй като информацията от нея ще бъде изтрита, ако има такава. И след това натискаме бутонът Flash. Когато всичко зареди, флашката е готова за използване, при мен отне някъде около 3 минути. Ако искаш да видиш детайлни инструкции за инсталирането, можеш да го направиш във видеото, което ще се покаже горе вдясно. И така, след като вече знаем как се прави bootable флашка, е време да изберем коя операционна система ще сложим на нея. Ще започнем с Linux FX, дистрото, което най-много прилича на Windows. При нея всичко е така направено, да може преминаването да е възможно най-лесно за потребителят. Нека вземем за пример настройките, които почти нямат разлика с Windows. Също така има възможност да се избере между теми, които приличат на Windows 10 и на Windows 11. Основни приложения като Device Manager и Task Manager също са като пълно копие. Хайде да видим инсталираните приложения, защото има някои доста интересни. Това тук е App Store, с който може да си набавите нови програми. Слизаме надолу. Примерно OnlyOffice. В него няма голи мацки, но има Office пакет, който прилича до същ като този на Microsoft. Linux FX също има интегриран Microsoft Copilot, което е голям плюс на влизане на изкуственият интелект в ежедневието ни. Като цяло, операционната система е добре оптимизирана, има интуитивен интерфейс и е лесна за инсталиране. Така че бих я препоръчал за тези, които искат да изпробват Linux, но не искат да се отдалечават толкова от интерфейса на Windows. Пренасяме се към Nobara, която е дистро базирано върху Fedora, което го прави малко по-различно от това, което видяхме преди малко и следващите две, през които ще минем. Разполага с лесен за ползване интерфейс и настройки. Nobara е фокусирана върху гейминга и има съпорт за Nvidia драйвери. Говорейки за гейминг, инсталирани идват платформите за игри Lutris и Steam. Също така и инструмента за съвместимост на Windows игри и приложения Proton Plus. Nobara също така разполага с софтуер, който ти позволява да контролираш своите RGB устройства, като например клавиатура и мишка. За жалост, Nobara няма App Store, чрез който може лесно да се инсталират нови приложения. Друг минус е, че Nobara изисква сравнително високи системни ресурси, така че трябва да прецените дали тя е точната операционна система за вас. Ако все пак решите да ползвате Nobara, трябва да внимавате коя ISO си теглите, тъй като има две версии. Едната е стандартната и другата е тази, която поддържа драйверите на Nvidia. Операционна система номер 3 е Ubuntu. Тя е обратното на Nobara, изисква много малко системни ресурси и е чудесна за тези от вас, които имат компютър с стар хардуер или стар лаптоп. То е лека версия на Ubuntu, но използва LXQT десктоп среда, което прави софтуера не толкова интуитивен за работа. Ubuntu идва с всички базови приложения като LibreOffice и Mozilla. При Ubuntu също така отсъства и App Store за лесно тегляне на нови приложения. Затова като цяло го препоръчвам само на тези от вас, които искат да вдъхнат нов живот на стар компютър. И това ни препраща към последната дистрибуция, която ще видим. Черешката на тортата. Последната операционна система, която ще ти покажа е PopOS. Тя е по-малко от всички дистрибуции, които видяхме до сега. Базирана е на Ubuntu и има интуитивен интерфейс за работа. Също като Nobara има драйвери за видеокарти на Nvidia, но изисква по-малко системни ресурси. App менеджерът, наречен PopShop, разполага с много приложения, готови за инсталация, например Steam и Spotify, но аз ще изтегля KDE Connect. Приложението е налично в Linux FX и Nobara, а в PopOS и Ubuntu трябва да си го инсталираш отделно. Но то ти позволява лесно да си свържеш телефона и компютъра и да прехвърляш файлове между тях. Ето сега, например, ще прехвърля файлът, който виждаме на десктопа, към телефонът ми. Избирам файла.
Поглеждам си телефона и виждам, че вече файлът е получен. Сега ще направя обратното, ще изпратя същия файл обратно към компютъра. Може първо да видим, че папката Downloads е празна. Отварям си KDE Connect на телефона. Избирам да изпратя файл. Избирам файлът KDE Connect и го изпращам. И ето го файлът, получен обратно на компютъра. Може да кажем, че това е още един малък плюс за Linux пред Windows. Да се върнем обратно към PopOS. Дистрото е поддържано от System76, които произвеждат главно лаптопи и имат голяма общност от хора, които използват операционната система. Това е голям плюс, когато имаш нужда от помощ за нещо. В таблицата виждаме сумирана информация за всички операционни системи, за да може лесно да решиш коя ти харесва повече. Но бара предлага често нови версии, докато LinuxFX, Ubuntu и PopOS имат Long-Term Support версии с поддръжка 3 и 5 години. Всички те имат възможност за Live Installation, така че лесно можеш да ги пробваш, без да си преинсталираш компютъра. Кажи ми в коментарите, коя операционна система би използвал ти. Благодаря ти, че изгледа видеото. Ако ти е харесало, може да се абонираш за канала и да видиш как се прави виртуална машина, с която можеш да започнеш да експериментираш още сега.